Здравейте! Водата играе изключително важна роля в нашия живот и за това е важно, освен да бъде чиста, да има и полезни свойства. Нека научим малко повече за водородната вода и нейните качества. Здравейте! Кажете ни първо какво означава да пием жива вода. Жива вода? Хората са чували за жива вода, за мъртва вода, за уреди, които правят жива и мъртва вода, но никой не казва, че това нещо се получава в процеса на електролиза и в частта, в която отива водорода, е живата вода, а в частта, в която остава кислорода, е мъртвата вода. Така че водородната вода е живата вода. Какво представлява водородната вода? Водородната вода, това е вода, обогатена с водород. Чрез този процес на електролиза ние разделяме водорода от кислорода и получаваме вода обогатена с водород. H2. Процесът тук е разделяне на водорода от кислорода и чрез водата ние приемаме водорода, който достига до всички части на тялото и основната му дейност, че е най-мощният антиоксидант и премахва всички свободни радикали. Какви са ползите за здравето, ако пием водородна вода? Няма никакво ограничение в пол за бебета, за бременни жени. Всеки може да пие вода. Като се започне хора, които имат проблеми с високо кръвно, висок холестерол. Водородната вода регулира нивата на кръвната захар. При диабетици, например, много важно е това, че не допуска спадането на кръвната захар под 4, оказва много благоприятен ефект. Има изследвания за ползи, допринася за, при състояние на някой видове рак, много допринася за спортистите, тъй като този процент окисление от кислорода, който споменах в началото, 4%, 96 към 4%, при спортистите 80 към 20%. Там имаме много нарушения на здравето просто заради свободните радикали за по-голямата консумация на кислород от мускулите. При спортистите има и друго предимство, че мускулите се запазват, предпазва се от травми, от разтежения на мускулите, няма мускулна треска и много по-добри резултати. Всякакви вирусни, инфекциозни заболявания, алергии, полени, това всичко е някакво чуждо тяло, което е попаднало в организма. При инфекция клетката, имунната клетка, започва бързо производство на кислород с цел да унищожи това, което я уврежда. Обаче клетката не може да спре, произвежда хипермного кислород и става като един затворен кръг. Дори това производство на кислород води до унищожаване на имунната клетка. Тук е ролята на водорода, който да регулира този процес. И това е всъщност метода, начина на действие на водорода. Премахвайки свободните радикали, прочиствайки организма, прочиствайки всичките органи, води до едно много добро състояние на организма. Освен да пием водородната вода, има ли някакви други терапии, които се правят с нея? Пиейки вода, спомага за целулит, спомага за метаболизма. Разбира се, не може да разчитаме само на водородната вода. Трябва и някаква диета. Но при бързо отслабване, рязка загуба на тегло, не се образуват стрии. Кожата остава гладка. Може ли тази вода да се употребява ежедневно? За ежедневна употреба без никакви ограничения. Човек колкото може да поеме. Въпросът е, че трябва да се пие нагладно и около час и половина-два след хранене. Кажете ни каква е разликата между алкална, ионизирана и другите видове вода на пазара? Вода е обработена с обратна осмоза. Обратната осмоза премахва всички минерали от водата. Имате се едно като дистилирана вода. Тази вода излиза с по-ниско pH. Не е полезно за здравето. Има вече съвременни системи. Реминерализираш постфилтър, който добавя малко количество полезни минерали, регулира pH-то и имате полезна вода. Алкална вода. Питат ни хората ми, на мен доктора ми каза да пия алкална вода. Оказа се, че учени, водещи учени в света, които са публикували трудове за антиоксидантите, свойства на алкалната вода, днес се отричат от тези си публикации и днес са на мнение, че единственото хубаво нещо в алкалната вода е това, че всяка алкална вода има някакво количество водород. Просто водорода е елемента, който допринася за здравето. Значи от 2007 година доктор Ротке открива ползите на водорода
И тъй като водорода може да се приема под различни форми. Формата на газ, под формата на вода, да се инжектира във вената. Но най-лесният прием на водород е чрез водата. И са открили този метод на електролизата. Той е много съвършенстван, тъй като, както каза и Зоя, пие мембраната, която се съдържа. То това е тайната тук, че не позволява да се смесват всички окислители, озона с водорода, а пиеме просто вода, обогатена с водород. Какво ще пожелаете на нашите зрители? Това е водата на бъдещето. Благодаря ви, разбрахме много за водородната вода. Надявам се все повече хора да се обърнат към този тип вода, за да се грижат за здравето си, а ви останете с нас до края на предаването. Довиждане!